В това видео ще покажа как се споделят документ или документи чрез услугата Google Drive. В момента съм влязъл в моя Google Drive, Google Диск. Виждам, че вътре в диска имам три папки: документи, национални обекти и снимки. И кажем, мога да споделя или цялата папка с съдържанието, което има в нея, или отделните файлове в тази папка. Тези файлове могат да бъдат, както в случая, отделни снимки, могат да бъдат различни текстове, могат да бъдат презентации и така нататък. В случая аз желая да споделя цяла папка, затова се връщам в моя диск и ще споделя ето тази папка национални обекти. Има два варианта, за да се започне споделянето. Единият е, когато избера съответната папка, тук ми се появява това меню и от още мога да отида на споделяне и да извърша споделянето. По-лесният вариант обаче е, когато избера с десен бутон директно върху папката, която искам да споделя, десен бутон, и директно отивам на споделяне. Съответно, кликвам на споделяне и ми се появява менюто, което ми позволява да направя параметрите на самото споделяне. Ето тук отгоре автоматично ми се показва линка, връзката или интернет адреса в случая на папката ми, в която има отделни документи. Кой има достъп? В момента само аз имам достъп в нея. Аз съм собственика на тази папка и за да мога да споделям с други, трябва, разбира се, да кликна ето тук на промяна. Вече ми се появява друго меню, в което имам три варианта. Обществено в интернет, което означава, че всеки, който по някакъв начин има този линк или пък чрез търсене в Google е попаднал по някакъв начин върху моят документ, всеки би могъл да го отвори. Втория вариант е всеки с връзката, т.е. всеки, на който аз съм изпратил тази връзка, да кажем споделил съм я във Facebook или в моя блог, и тогава всеки, който кликне на нея, ще може да влезе и да разгледа документите, които имам в тази папка. По-ценното при Google Drive е възможността да се споделя само с конкретни хора. Така че аз ще избера тази възможност. Кликвам върху конкретни хора и давам на запазване. Преди това обаче, ако съм избрал всеки с връзката или обществено в интернет, тогава мога да кажа всеки, който има връзката или всеки, който има достъп, какво да прави. В случая дали да преглежда, това означава, че той може само да гледа какво има в тази папка, да редактира. Това означава, че ако примерно аз съм споделил някакви текстови файлове вътре, той ще може да ги редактира. Или в случая, тъй като аз споделям цяла папка, тук нямам възможност за коментари, но ако споделях определен единствен файл, примерно, тогава тук щях да имам и възможност за коментар и всъщност аз трябва да избера какви права давам на хората, с които споделям документа си. Така, това ще ми се появи малко по-късно, тъй като аз ще кликна ето тук на конкретни хора и тогава тази опция изчезва. Кликвам на запазване и вече тук трябва да поканя хората, на които искам да споделя този документ. Съответно, ето тук вече ми се появява възможността, за която преди малко говорихме, дали ще му дам да редактира или само да разглежда нещата, които има в моята папка. Аз искам да работя заедно с този човек и да му дам възможно най-много права върху файловете, които споделям с него. Затова избирам редактира, а тук ще поканя, да кажем, двама души. Единия, ето първия адрес, с запетая и още един адрес ще сложа. Да кажем ето този адрес тук. И два адреса са ми достатъчни. Дал съм му права да редактира.
Като кликна на бутона изпращане, в имейла човека ще си получи ето този линк и ще има обяснение какво може да прави с него, т.е. дали може да редактира, дали може да гледа и така нататък. Кликвам върху изпращане. Изпраща се и по този начин тук виждам вече хората, които съм прибавил. Ето този човек и ето този човек, вече те имат възможност да редактират. Съответно, аз съм собственика на този файл. Ако в някакъв момент преценя, че, да кажем, първия не трябва да се бърка, само може да гледа, тогава ще му дам да преглежда. Както видяхте, бих могъл дори да направя собственици, т.е. да им дам пълни права на тези хора. Ето направихте промени, запазване на промените. И кликвам на готово. Виждам, че дори папката ми се промени. Виждате, има разлика между тази папка и тази, освен в цвета. Тук се появиха едни фигурки, иконка на хора, което означава, че тази папка, в случая национални обекти, е споделена. Какво се получава, ако отивам в имейла си, вече от името на човек, с който е споделена тази папка, включвам се с имейла, в случай вече съм друг човек, все едно друг човек, и ще получа един имейл на ето този адрес, който съм дал. Така, това отнема малко време. Ето го имейла, национални обекти, кликвам на него. Ето, споделих елемент с вас. Това съм го изпратил аз на съответния човек и човек го получава. Когато кликне на национални обекти, би трябвало да заработи. Да, малко е бавно. Или аз малко повече пъти кликнах. Така. И човек има достъп до трите елемента в папката, която съм споделил.